публика. И здравейте отново, приятели. Извинявам се за закъснението, което нямаше епизоди, но връщаме се обратно в света на Терария. То беше съвсем малко сега, никой не е. Да, случва се. Почти никой не е разбрал. Да. И сега ние скопаме тук една дупка надолу, оф камера, и събрахме някакви работи. И се върнахме да се разтоварим и сега ще продължим надолу. Да си направим факли. И аз имам бомби. Защо? Имаш ли бомби? Добре. Защото хора отиваме да... Искаме да стигнем до... До ада. До ада. Писнани от този свят. Писнани от този свят. До ада искаме да отидем и да оставим всички... Яки мания да вземем от там по-точно и да оставим копър. А, тук има джемови, ало. Абе, едно дърво няма, бе. Едно дърво не сме посадили тук. Ами, те ни растат, да. Има Black Lens. За кой ли се ползваш това нещо? От дърко махам. Ще го запазим, това Black Lens, ще го сменим до белия Lens. Имаме Shadow Scale 1, който до никъде няма да стигне. Имаме Ice Machine, където намерих в един Ice Chest. Сега ще видим какво правите с машина. Аз имам някакъв ефект, не знам какъв ефект е. Та с машина? Мога да правим тази машина? Айс машина. Ха, ако взема лед... Сладолед? Не знам. А, намерих хора и това оръжие, но то вече не е толкова силно. И ще... Имам някакви стрели. Я, ако отидеш с сладоледа и... А, какъв сладолед е? с леда и отидеш там на това нещо. Дали може да направиш нещо? Какво нещо? На кое нещо? На тази машина, новата там дясно, дето изглежда като лазер и някакви. Аз нямам лед. Ами аз нямам лед, аз го оставих някъде. Ой, земята. Къде оставяме... Бокуци? Виж бе, направо без да отваряш съндъка, заставаш така, натискаш Escape и даваш Quick Stack Nerby Chest. Къде без да отваряш съндъци. Еми там под парите ти точно има едно. Малко съндъч. А да, Quick Stack. И какво стана? Еми, като си близо до честове, автоматично ти ги слага, без да отваряш честовете. Тъй, че ако някъде има нещо поставено, като миниш и дадеш Quick Stack Nerby Chest и ти прибира всичко вътре. И да, че умна игра. Да, много е яко. По-нататък ще си направим и сортинг система, де че е много лесно да я ползваме. Да, в казана. В казана имаме едно око, което трябва да биме. И също така... Също така ще... О, ето ти го снова, колко айсблок имаш така работи. Да, да, аз ги там някъде бегам. Чай да видя дали от нещо не мога да направя от тях. Алелуя! Нема... А, някакъв ме тука. Уу, той е някакъв пейнт. Какво? Какво стана? Аз съм на някъде. Къде на някъде? Абе защо няма стълба, бе? Как да няма стълба? Абе в казана няма стълба. Какъв казан е? Човек нещо са багяса жестоко. Падам в небето. Падаш в небето, лад? Какви небета е, брат? Не знам, падам някъде съм, на някакво място и падам, не спирам да падам. Ти да не пропадна в нищетата. Я влез в зелен отбор. Ай, пада съм вече. Я влез в зелен отбор. Чакай, какво правя? Влизам в зелен отбор. Ти да не пропадна някъде. Човек, давай, ти си най-отдолу, човек. Чупих играта. Що не умира? Не знам, аз имам чадърче. Чадърчето е опи. Ама ти сега там си жив, те ли? Жив съм, да. Май ми е стопо, да, топо ми. Умирам, мъртъв съм. Не де умира, човек. Идвам надолу. Ама жега ми е. Айде, рип. Ама как дойдох тук, нещо стана брутален бък. О, да, виждам. Тук няма как да си слязал тук надолу. Аз минах през света. Да, така си направил. Аз продължавам да копам надолу с бомби. Се надявам, че... О, има стаичка тука. Мой ред е, ти взе предната, нали помниш? Аха. Ти взе предната гранит, да. Още така беше. Вой, искам пак така, я пак да пробвам. Как крашна ти играта така? Не знам, бъг, аз се хчупих играта. Превъртях една бързо. Не знам, обаче има съндък тук. Дано да има нещо хубаво в него. А, пак екстратинатор, 3 платинум. Много тъпи. Много тъпи работи в този съндък. Мислех, че ще е по-интересен. Едно злато. Нещо ме удря. Ей, шумра. Нещо ти е лагнало и си минал през света, вратле. Беше много яко. Видях господ. Внимай да не умреш сега пак. Аз продължавам да копам надолу. Да метам ли бомби, аз имам. Не, изчакай надолу да слезем още. Нещо... О, платинум още. Падам! Внимай, прилепи. А, между другото ние, ако сериозно съм стигнал до края, значи имаме още
три пъти колко това не е изкупено. Не, ако видиш, ако видиш това, картата може да разбереш до къде сме стигнали между другото. Ако натиснеш M. Чакай, че нещо много ме би. Вземи тос. Опа. Кота би, бе, човек? Не знам. Не знам кота обема. Poison Dart? Ко? Човек, ти не видя ли, че има капан тука? Не знам, видях сръчесата една към тях и... Имаш и капан тука, аз го разруших. Къде? Къде? Не е ли то да умър 200 пъти? Да. Е, спокойно, сега пак за първи път играеш, той играеш на експерт. Имам бомби. Да. Вземи бомби, идвай да аз уберам тук платинума. Ще бием и тоя. Узи Кинга. Марсол Кинга, както обичаме да му викаме. Ние. Нормалните хора. Така, трябва ми... By the way, торчо и нямам. Имам три... Цели три торча имам, че. Ама ние, опа. Ние като стигнем сега додолу, ние ще умрем, защото аз умрях. Еми ще пробваме да видим как са нещата. Трябва нещо там да не горим. Ами, обсидиан ще се направим. Всяка си до лавата, може да обира... Я, да, ще копаш надолу. Отказвам се, чакайте да видя мапа. А, еми да, горе на половината сме. Да, копай надолу с бомби. Аз отивам също за още бомби. Бомби! Пират кимията. Къде е демолишера? Ела, е демолишера. Не, не си. А, ето го демолишера. Скупя колкото мога бомби. А, медуска. Медуза, внимай, не я гледай в очите. Що? Нещото ще направи на камък, ще уби. Ба си гъдната медуза. А, дай трейдера влезе. Гай се, какво става, са опива жетата. Идвам. Ага. А, имаме и нърс. Мамо, къде отиде, бе? Къде отиде, бе? Пропаднах и нахи. Пак ли пропадна, бе? А, какво става с тази игра? Откъде пропадна, бе, човек? Мисля, че може би проблема е в мен, ако аплода ми не стига, може нещо да... Не, тук бях задумен аз. А, добре. Чакай сега, тук има чест или ти ми се стига? Чест ли намери? Стига, бе, човек. А, не. Той е твой ред за честа, между другото. Не, не е чест. Нещо друго. Нещо треби. А, това прави много малко денеж. А, там има нещо, ма то не е интересно. Не ти умира, нацениха. Да, е така сега. Действай, помощ. Озеха стават много трудни тук минините, обаче ми се струва. Аз ще спамя въжето. Добре, спамя. Прилепи идва да знаеш. Това грухти нещо. Грохтя, да. О, такъв голям. Карай, то умира от бомбите. Умри от бомбите. Оооо. Прилеп, прилеп. Фаниса. Мъжетото ми. Рип. Ай, стига, стави. Карай, поне вече надолу, може да се вземе бързо. Аз слизам винаги набързо. Да. Карай, аз умира от време, бре. Нека, вай колко надолу го познах този път. Зми факли. Прасени, за да ми да умре на една края. Защото факли йок. Йока, ама и дърво йок, не сме посяло едно дърво тука. Ама ти нямаш дърво ли, че? Нямам, нали търсих дървета, няма едно дърво. Давай, то май аз нямам дърво, зато и не мога да направя факли. God damn it, какви сме несериозници, укусихме дърветата. Вой, паяк, човек! Вой! Чекал да дам. Огромен е, братле. Два са, три са, те летят! Два чекал ще дам. Добре, къде са ти спайци, едно време ги нямаше в играта. Едно време, когато ги беше мат. Да, бе. Не се шугувам дори. Мерих да бас. Печа. Добре. Носи тука. Опа, някакъв ачивмент отменах. Джипърс, крипърс. Това май от паяците. Май намерихме пещера на паяк, братле. Нещо като... Специално такова. Спаунер. Е, лавата, братле! Ааа, супер красиво! Супер! Чувам черви. Стигам. Чувам черви, брат. Къде си? Чакам те. Що не мога да махам торча, бе? Айс торч мога. Добре, айс торч, да. Айс торч, айс торч. Въй, чувам някакви странни звуци. Странни звуци, лоши звуци. Не знам, а... Тука свети някакви корали. У, лава! Йес! Сегахме до лавата. Така като гледам, сега ще трябва да съберем обсидиан. Е, къв то? Какъв? Хиран. I'm bring you.
Riches, Colors, Exchange. А, той е такъв, дето рисовател е човек, рисовател. Еко, супер. Слизам, сай стор, човек. А, внимай. Внимай, защото въжето ми стига до лава, човек. Аз имам чадър, спокойно. Всичко е под контрол. Ще трябва да се направим такова, де да вървим по обсидиан, яде? Спарта! О, съберам обсидиан. И това по-яко свети. Ако можеш отгоре, пусни вода от някъде. Горе? В дупката ни. Искам. Я бега от тука. Пуснах ли вода? Не, чакай, тя да сим додолу. Абе, умри бе, къв си ти бе? Събирам обсидиан, ще не трябва обсидиан да си направим такова. А, това по-яко свети. Ач. Внимавай. Абе, добре. Виждам ще дърчето. А, е, виждам, пускаш вода, да. Крипър, джипърс. Ето много малко вода пусна. Нямаш повече. А, крипър, джипър, защото влязахме на, надолу ли ко? Ей, аз тук бях преди малко. А, внимавай, лава. Имаш ли бомби? Тук... Пускай надолу лава. Пускай надолу бомби. Нямам бомби. Лава. Не свършиха ли? Имам динамит, пускам динамит. Не, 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 пази го, пази динамита, ще не трябва да се връщам догоре и ще дода. Е, сега идвам. Да пусна на динамит. Blood Moon Rising отново. А, нямам намерение да се бием с Blood Moon. Или, ти имаш ли да се връщаш такова си? Намери ли си? Recall Potion? Имаш ли Recall Potion? Имам 3, да. Ами ай, връщай се, ще, ще се бием с боса. Ми ще пуснем и очото да бием човек. Е, тък просто не интересно, тук дори идва. Ами, ние пак се върнем там, е? Внимай! Готов ли си? Да, имам ренс. Не, добре. Абе, какво става, аз не мога да... Излез, излез там. Какво направи? Бой! Ама ние нямаме нито... Маля, как ще умрем сега? Какво нямаме? Нямаме пошен, нито нищо. Аз имам пошен, не. Пък и той прави много малко демидж вече. Да, не, не съм прави малко демидж. Що не го стрелям? Ага. Стига да не не уби, ще е добре. Е, виж на половината живота вече. Опа, втора фаза. О, сърчице. Сега гледай какво става. Е, сега стана боя. То къв е тука. Всички. Отиди долу са хилни. Иди долу са хилни на тъс. Къде е тя? Ти няма е. Но е нърса е там е човек. Няма ли? Няма ли? Добре, ела се биш с него, че той е много ма би. На малко е. Добре, брат, вземи му агрото, ако можеш. Спокойно. Ей, сега го убивам. Как да няма нърса, бе, братле? Не я виждам. А една отдолу е, братле. Аз се хилнах. Ще науча сега, като го убим, къде е нърса. Аз знам как да се хилна, не я виждам. Е, къде? Бърдав ли съм? Е, убихме. Убихме. Виж къде е нърса, ето къде е. А, ама аз е тук долу търсих. Тето къде е долу? Тя се е вътре в къщата. Уху! Ами кони са падна, той път го разцепихме. Трежър бак. А, пак такъв тъп шут. И... И някаква хъска ни са падна. Use it to make die. Нищо интересно вече от Tales Boss човече. Нищо интересно. Той Blood Moon е много смотан. Да, не... също е всеки път едни същи неща. И на тебе ли ти падна тос... Да, щите е някакви сидове и... Демонайтор. Демонайтор е добре. Ама нямаме скелови, трябва да бим оня червя отново. А... Къде си? Тук съм, аз викам да се вземем пак надолу, да се продължаваме адвенчъра. Само че да купя бомби само. Купи пиратки бомби, аз слизам. Да. Спарта! Въй, 7 злато направихме. И звезда, трябваше да носи това. Аз ще купя торчове, той мерчанта продава торчове, човек. Ей го. Майко мила. И те са мега ефтини. 50 силвър за един стак торчове. Айде. А, 21 обсидиан, бе. Чакай да направя обсидиан бант, да мой да стъпваме върху люто. Люто. Чакай да видим къде се направи сега. Обсидиан потион. Мога да направя, ще направя, ма чай, че... Ела, ма пази малко. Ели ти си долу вече? Аз съм вече долу. Добре. Ще трябва да ги бия, защото... Ама тук сега съм ред, нали, ако стъпим на това. На кое? На обсидиан, нали? Мина... Да.
На обсидиана не боля, аз пробах. Крафтинг. Имам 21 обсидиан. От него мога направя обсидиан пошън. Обаче нямам Water Leaf и нямам Fire's Bloom. Обсидиан брик. Обсидиан... той е хелмет. Това е стон, бе. Мога да направя един обсидиан скул само. Ще направя един обсидиан скул. За сега само един мога да направя. И той се падна едно movement speed. Което е окей. Ще мога в хел такова да влизам. Идвам при тебе. Да продължава боя. Не трябва да се продължим така, това майншафт. Какво да направим? Да си продължим минут. Давай, давай, аз съм вътре. Това е вода, бе. Аз го мисля за лава, червеното. Чакай да пусна, тук къде имаш много вода някъде. Да го пусна, да я пуснем надолу. Ето я. Това се самоуби... това е лава обаче тук. Ние сме много предсъкани. Не, бе, сега ще пуснем надолу такова. Бой. Ще пуснем надолу бомби и то ще стигне до най-долу и ще изчезне лавата. Сега ще видиш. Очаквай, че... Едва много вода, знаеш. Много съм бавен надолу. Ух, що ме би. Само да не умра. Гранич или... Шайли. Та стая обрахме ли? Обрахме, да. Още така. Аре, тази вода няма ли да свърши вече? Това е мисия. Поне тия гадните такова не ма бият. Може би в края на епизода, хора, или в началото на следващия ще бим сопола. Ще видим колко време ще остане докато стигнем до ада. Тая вода няма ли вече да свърши? Слези. Стигна ли водата? Да, стана по себе. Добре, мога да го копаш? Ама ниско. Страх ли те? Да. Здрасти! Най-красивата булка кацна. Ма то не може нищо да ти направи човек, защото веднага става такос. Копай да събере малко обсидиан. Оу, вещица! Бой! Аре, стреле! Това е тим! Някакъв рядък монстър е това. Уху, Wizard Head ми падна. Тере, падна ни Wizard Head. Сега ще ти кажа какво да Wizard Head-а. Да, 2 defense и 15% increase magical damage. Бой, някакъв скочи тук долу, Саламандър. Нищо не виждам, в момента съм лагнал. Лагнал ли си? Да, да. Аз те виждам, че се местиш, е? Да, ама аз те виждам как стоиш на място и стреляш. Карай, ти нали се местиш? Ти в смисъл не се отдавиш, нали? Не, не. Добре. Чакам. Ще бия тук с вами. Знам, чакай малко. Чакай да видя дали... Дали ще ми даде тук обсидиан, а? Ели сумо, хукен, калхин, някакъв чиман зех. Обсидиан тази взем ли? Охо, стоеше си обсидиан. Фърляй бомби надолу. Yeah. Не го копа изобщо. Аз фърлям бомби надолу. Така се копа най-лесно. И го дава като материал, така че сме супер. Знаеш колко много обсидиан... факт. Еми, добре. Не, внимай. Аре, Таслава, няма ли да изтече вече? Още бомби надолу. Прилеп. Харгас на този прилеп. Ах, тази лава. Тук отляво, това какво е? Кое е отляво? Чакай да го копна. Това е тин. Да, тук няма нищо интерес, трябва най-долу да стигнем. Добре, че имам яко бомби. Това тук какво е? Това изглежда интересно. Вой. Изглежда смъртоносно, не знам дали изглежда. Платинум е, супер. Платинум е добро нещо, понеже ще може да спавнем музито. Добре, вижда къде е стигнало това. Почти се разкарахме от лавата. Аз виждам къде съм бил, аз съм бил не отдолу. Да, е смисъл... Там деца беше бъгнал, нали? Ти виждаш ли го? Не виждам къде си бил, ма да те видях като умираш. Ей, тук най-накрая. Ей, виждал. Тук ще стане най-накрая.
Чай, имам още един стак бомби. Ще успеем да пробием дупката този епизод, мисля аз. Голямата дупка. Да. Един път да се разкарат тази слава, ще е много по-лесно да слезе надолу. Айде, слизай. Бай, чух нещо да умира. Имам 160 обсидиан. О, взе много бързо слеза. А, има релси. Внимай, да. Тос пак, видя да как съм убил. Аре, махай се. О, стигнах ми хела. Така като го гледам. Внимай, че то спреля боли. А, лавата боли още повече. Умря ли? Не, жив съм. А, може да сложиш малко факли. Абе, тъй си игра, няма ли една копа с вода? Не, има други начини, обаче тук е пълно слава, човек. Ох, ле-ле-ле-ле-ле. Кома стреля? Фак! Умря ли си? Как си? Офа, така е, човек. Кът грешен дело съм мъча, брат. На колко жива си? А, пини пошана? Ами сега какво правим? Аз съм на един удар. Пошан нямаш? Еми не. В смисъл на кулдауне. Чакай, още надолу трябва да слезем. Чакай, ще фърля бомби още. Аз съм на 16, на 14 живот. А защо не съм в зеления отбор? Аз в зеления отбор съм. Ух, моля важи. Забрах. Аре, лаво. Рип. Опа! Те са много бият, да знаеш. Файрен пойт. Тук всичко вече много би. Ти са за много умирани. Оу, долу има нещо светещо. А, да се надяваме, че няма демон, кукла в ръката. Демон. Да. Да се надяваме, че няма да държи кукла в ръката, защото ако падне това нещо в лавата и смечава просто. Айде! Помогни ми. Ой. Как да помогна? По-тъжно. Да. Мерси. Файр... Ух. Еми, приятели, ще се върнем след една секунда и ще убиеме като за края на епизода едно узе, а за следващия епизод ще продължим да експлорираме Хела. Нали те? Да. И кът! Като в Ито и Зисто. И хора, връщаме се обратно, където ние ще бием три узи боса. И в момента... Ще сме много добри. Да, в момента господин Хеван се връща с короните, може да се телепортира за по-бързо все пак. И вярно, какъв си умен човек. Да се телепортира все пак, че... Еми, може да самонваш първия. И виж, нърса ни в момента, къде е нърса ни? Да го видим, отвънка е нърса, ето го нърса. Давай самонвай, докато е ден. И три, и готово. Давай. Можеш ли да още наведнъж по няколко, или? Ми, не. Тя прави още една корона, или не ти да? Ухо, ей го е! Умри! Дай. Дано да даде хубави раути. А виж, вътре има като нинджа някаква. Като котка са. Те с мен, на мен те с нищо не ми правят между другото. А, правят ме. Преди не ми правяха. А, смисъл сега, защото тя боса заради те ми прави. А, ние тука имаме слайм барве. Той тука нищо не ми прави, че. Само че изпи почна. Бягай от там, човек, слез надолу. Госпожа, нърс, къде е? Пак е избягала вътре, тя го не. Да, защото бос би ме. Толки нас. Вай, аз умрях, бе. Внимай да не умреш. Кайте го. Няма. Аз съм просто. Около половин минута трябва да издържиш. А така, бягай на другата страна. Е, ти имаш тези батушки. Пипса горе. Много ме притискаш. Аре, не умре, че. Бягай само бягай. Бързо, родима. Бързо, родима, моля те. Родима. Вай, сериозно ли фелнахме, човеч? Тоест не го прецених горния. Човек. Ама ти много ме напрягаш. Избяга ли то всяко? Да. Само ме е другия. Чакай тук да такова. Съм сори, да говоря с тъс. Не мога да разбера как те трепят толкова следствено. Аз не разбрах, аз как умрях, ама... Уж бях пълен. Да го пускам. Би трябва тия узите да не ме бият. Защо ме бият? Slims become friendly. Пускай следващия. Давай да го убием вече, сега сме са такова ли. Аре, то беше нужки. Като станеш на 100... Като станеш на 100...
и се връщай да се хилваш при тъс. Като ударя 2-3 пъти. Аз се хилнах, бях на едно сърце, ама не издържах на това. Бягай, бягай оттам, бягай, хъ-хъ-хъ. Не се шам така. Аз ще ги избия тези, тя пускат сърчеца, обереги. Да се хилниш още. Бой. Той следва при мене. Този път няма да бъде неговото. Ох, ти си забил за мене. Нищо. Карай, той следва мен. А? Остана? Не знам, да не той дисконекна нещо. Не. Айде, то се намалко. Не забравяй два пъти бързо къщракнеш и... А, умира е. Уху! А, не умрява. Как се телепортира, гадина? А, защо два пъти умря то се? Не знам, чек. И аз го видях така. Короната му пада един път. Йей, defeated! Treasure back! Йей, да видим кой не са падна. Уу! Ела да ти дам нещо. Ми... Slime hook. И аз го имам това. Solidifier, ще го оставим пак тук. Те се падат същите неща пак. Не, мой са падни маунт, който е доста рядък, аз нали го имам. Ала защо не се бия с него, е? С кой бутон беше маунта? Аз съм много зле, чек. Той не може да ме удари никога, ако се бия с маунта. Чакай да са хилниса. И да се оставим нещата. Защото аз съм фул. Ако искаш, може да си подваш и ти тая такова. Кой е това? Dead Witch, ще го запазя. Ааа, ела да ти дам работи, къде си? Нати едно дефенс нещо. Нати... О, слайм ба... Слайм... О, е тук ще слайм банера, чеч. Сега ще сме много по-силни срещу слаймовите. Хм, чакай, кое е по-хубаво сега? Arcade, Royal Jail или бутушите? Не, бутушите са по-бърти. Какви бутуши е? Бутушите може да ги се... Явиш, бутушите не може да ги съединиш с обсидиана, де ти дадах главата. Аз мога и двете да ги сложа. Давай, аз и двете ги сложа. Като отидем на, между другото, на... Като бием Low Flash, ще ни даде още за едно място аксесуари. Давай трети път да го бием, дано той път да падне. Да падне маунта за те. Виж кой е. Това ме е намразил, само след мен. Ха-ха-ха-ха, да не умреш. Бягай, Хеван. Трябва да ти намерим едно огледало, да можеш да се телепортираш базата, когато скаш и да захилниш на момента. Rambo Sphinx, някакъв ми прати покана скин. Трябва да си ги... Аз моите не ги виждам, като ми пращат покани. Аха. Голям съм маняк, нали? Бас си маняк. Айде сега да му нападни нещо хубаво. Бягай, Хеван, не умирай. Умираш, Хеван. Ой, едно сърце са. Сега ли видя, брат? Как толкова бързо? Не, ти стоиш на едно сърце от доста време, бъде. Аз ще го разцепя, не се предснай. Ши авенчна. Твоята смърт. И аз мога да скачаме Слайм Кинг такъв. Гледаш ли какви маневри му правя? Не виждам. Айре, тум. И да, хора, в началото на клипа малко Хеван се чуваше слабо, ама... А, той се телепортира. Поне в моят клип сега ще е по-добре, надявам се. Той е тук при мен. Абе, какво с... А, то не е човек, то друго, те малкия Слайм Кинг те убие. Айде, убил го. Не знам. Бе, може да не ти е дал Treasure Back се. А, не, ще е дал 100%. Айде, да има маунт за тебе. Аз се виждам чантата. Братле, сори, ма няма маунт за тебе. Има още една чанта. Тя е за тебе, аз не я виждам. Айде да видим кой ще се падне от чантата и това ще е за края на епизода. Не съм възкръснал. Ага, той е Lucky Slimes Bog Become Friendly, дали не мога да го... Крафтна. Ако пише крафтабъл, може да се крафтва... Аз имам някакъв табу слайм став. Табу слайм став, какво прави? Summon damage, very knockback. Колко damage? 8? Може да самоваш някакви работи. И да, хора... И нищо друго. Толкова не е за времето за този епизод. Ще се видим следващия път, където ние ще продължим да покоряваме Хела. Няма да след един месец да се надявам. Да, няма да е след един месец. А не си, качи. Да. Чао! I'm not going to be able to do that.
We'll be right back.